заболяването било укривано над 2 седмици. Понеже ако не знаете, заболяването чума по дребните преживни животни прилича на кибрид, който може да го скриеш от един джоб в другия и нищо да не му стане за 2 седмици. Значи, щом лекари, ако цитата е верен, значи журналиста към него претенции нямам. Ама ако цитата е верен, лекари да казват, че заболяването чума по дребните преживни животни е крито над 2 седмици и това е към 29 ноември, а днеска вече сме 4 декември, т.е. почти една седмица по-късно, те трябваше да са натръшкани поне 200-300 хайвана, бе. Смъртни имам предвид, не болни. Умрели трябваше да са минимум 200-300 хайвана. Как да скриш 200-300 умрели хайвана? Как да скриш 100? Как да скриш даже 50? Как да скриш 20 катами на толкова хора, бе? Няма. Няма. Ма да го видим какво ще отговори. Какви са рисковете от подобно поведение на стопаните за страната ни и за поведението на стопаните стана интересно. И какво ще направите вие? Рисковете са огромни. Рисковете са огромни от Ако взема да дойдете една проверка за парите, рисковете са огромни, защото ще стане ясно. гледна точка на това, че ние сме категорични, че това заболяване го има. Те може да са категорични, ама това е лъжа. И по никакъв начин не са в състояние да докажат една дума от тия глупости, които ги натръскаха. Ма една. Няма. Били категорични. Къде е? Покажете. Болно, умряло, аутопсирано, фотографии, изследвания, освен вашата лаборатория Монпелие, други? Други? Защото сега ще изпратим и в Германия. И в Германия ще изпратим. И какво? Германия е страна членка на Европейския съюз ли? Не е ли? Да видим. Колкото повече ние се бавим. А вече, между другото, сме упреквани от вчера, от други животновъди, от цяла България, че ние не предприемаме действия към унищожаване на тези животни. Те са притеснени за техния си бизнес, те са притеснени за техните животновъдни обекти и вече почваме да бъдем критикувани заради това, че чрез действията си, които ние провокираме към това, както се изразяват те, възстановяване на доверието, ние подлагаме под потенциална опасност останалите животновъди. И може би тук е местото и контекста да кажа, разбрах от вашите новини, че утре се организира протест, на който ще присъстват животновъди. Нека се знае. Тази болест е опасна болест. Тя се предава по контактен път. Като е опасна болест, що няма болни, бе? Що няма умрели? Питам нормални хора. Сега, колкото е нормален, въпросът вече наистина е дискусионен. Всички животновъди, които утре ще бъдат там, само заради това, че са там и по някакъв начин имат досег не до животното, а до самото стопанство, което могат да те биха се върнали в техните стопанства и биха заразили своите животни. Прекрасно! Точно с такива стопани е пълно там, които също имат ферми. Някой от тяхните ферми да е пламнала. Или техните овце започнаха да близнят и да се радват на изкрящо здраве. Между другото, 1127 човека сте. Не ме подведахте, отново очаквах 1127 човека. Продължаваме нататък. То ни остана много. За това гостуване земеделски министър Георги Тахов, гост в нашото студио. Така се разделяме. Останете с програмата. Останете